Това пред нас са 5 от най-купуваните хранителни стоки, но можеш ли да познаеш цените им в евро? Първи рунд Орио. 80 цента. О, аз съм писал 12 евро. Нали уж беше скъпо, да я знам. Ето я истината. Евро 84. Втори рунд прясно мляко. Евро и 70. Аз съм 2,75. Я да видим. Колко е? Евро 84! Айде! Брат, това не е честно. Трети рунд хляб. Кой ще познае цената на хляба? 1 евро. Не. Колко струва този хляб, Анди? Какво кажеш, че хляба струва 8 лева? Този хляб струва евро 32. Четвърти рунд кашкавал. 4,50 евро. 7,35. Ти си луд. Чакай, не всъщност може да не си луд. О, не, това е скъп. Кашкавал е скъп. 7,15 лате! Почти 15 лева! Последен рунд 10 яйца. Са трябва да сметна едно яйце колко би струва, нали? Не преписвай, брате. 3,25. Евро и 50. 3,57! Мога ходиш да си направиш омлет. А сега в коментар напиши общата сума на 5 продукта в евро. Съвсем скоро ще свикнем да чуваме цените в евро. Всичко си остава същото, само валутата се променя.